20 юли 1969 година. Светът затаи дъх, когато Нил Армстронг стъпи на Луната с легендарните думи: една малка стъпка за човека, много голям скок за човечеството. Апол 11 постигна нещо, което до тогава изглеждаше невъзможно, но от тогава до днес се водят дебати. Наистина се е случило или всичко е било инсценирано. Днес ще разгледаме фактите и митовете около една от най-големите конспиративни теории на нашето време. Идеята, че кацането на Луната е фалшифицирано, не е нова. Първите съмнения се появяват още през 70-те години, когато авторът Бил Кейсинг публикува книгата си "Ние никога не сме били на Луната". Той твърди, че НАСА и правителството на САЩ са изсценирали всичко в холивудско студио, за да победят Съветския съюз в космическата надпревара. От тогава множество хора са подкрепили тази идея, излагайки различни доказателства. Защо американското знаме изглежда така, сякаш вятъра го разклаща? Снимките и видеозаписите от НАСА звездите не се виждат. Дали са ги забравили? Някои твърдят, че сценките в снимките не съвпадат, което предполага използване на изкуствено осветление. Сравненията с синематичните студия в Холивуд карат някой да вярва, че кадрите са направени на Земята. Кацането на Луната би трябвало да остави видими следи от двигателя, но в снимките няма кратер. Но дали тези аргументи издържат пред науката? Десетилетия наред учени, инженери и дори независими изследователи са разглеждали тези твърдения и ето какво откриваме. Имало е алуминиева рамка, която го държи разпънат. Движението е резултат от липсата на въздух, която да спре вибрациите. Камерите на астронавтите били настроени за ярка лунна повърхност, а не за нощното небе. Различната топография на Луната и отразенията на светлината могат да обяснят това явление. Пробите от лунен материал, събрани от мисиите Аполо, са изследвани и доказват, че са с извънземен произход. НАСА оставя специални лазерни рефлектори, които и до днес се използват за измерване на разстоянието до Луната. Хиляди инженери, учени и астронавти, работили по мисията, никога не са издавали никакви доказателства за измама. Разбира се, винаги е добре да подхождаме с критично мислене. Историята е пълна с примери за лъжи и манипулации, но това не означава, че всяка теория е вярна. Един от най-добрите начини да разберем истината е да търсим информация от достоверни източници, да проверяваме различни гледни точки и да използваме логика и наука в разсъжденията си. Какво мислите вие? Било ли е кацането на Луната истинско или добре изигран театър? Споделете мнението си в коментарите. Ако видеото е било интересно, харесайте го и се абонирайте за още подобни видеа. 1969, 50. It came in peace for all mankind.